И за една минутка в микровълновата да се разтопи шоколада. И сега да го опитаме. Разтопил се шоколада отгоре. С мека текстура. И много вкусно, без брашно. Днес ще направим брауни с ябълки в микровълнова печка за 4 минутки. За целта обелваме ябълки. Добавяме едно яйце. Добавяме пак пулвер и щипка ванилия. Добавяме и какао на прах и всичко това го разбъркваме с миксера. За подсладител добавяме алулоза, една лъжичка, алулоза. Изливаме сместа в двете купи. Печем в микровълнова за 3-4 минутки. С нежна текстура, мек отвътре, с шоколадови топчета отгоре. Един невероятен шоколадов вкус. Приятен апетит! Непременно го пробвайте!